Искаш да закачиш стенен шкаф на гипсокартонена стена. Става това, ти покажа, остани. Здравей, казвам се Роберто, аз съм технически специалист в Fisher. Днес ще ти покажа как да закрепиш стенен шкаф на панелна стена. Днес ще го направим на гипсокартонена стена. Панелните стени имат относително ниска носимоспособност в сравнение с другите основи, които имаме плътни тухли, кухи тухли. Винаги е важно да работим с дюбели, които могат да се закрепят добре в панелния материал. Това са кухинните дюбели. Дюбелът, който осигурява най-добрата носимоспособност в панелния елемент, това е нашия нейлонов дюбел. Duotech. Той се прокарва през пробитото дупка в панелния елемент, може да се отвори зад панелния елемент и можеш да закрепиш своята добавка с помощта на винт. Друга възможност е Fisher Duo HM, който просто се вкарва в пробитото дупка и се завива с винтоверт, така че да се отвори зад панелния елемент. Дупката пробиваш при панелните елементи най-добре с каменен борер. Ако е дървен елемент, тогава разбира се с дърводелски борер. И е достатъчно, ако използваш акумулаторен винтоверт за това. При закрепването на панелни елементи е най-добре да използваш релса, защото можеш да ги закрепиш с няколко дюбела и така да разпределиш товара на няколко точки на закрепване.